Итак, вас ставят в днешний прайм эпизод 5 на League of Legends. Ще играя Jungle Assassin. Кодо му мога да кажа. Благодаря на всички нови и стари абонати. На всички, които са ми гледали клиповете. Харесали са ги. Както видите, вече събрахме 50 абоната. Даже 52. И в мен ще играем. С Лисен. И те имат Лисен, техния е Dragon Fart с Лисен. Аз играя с SKT и едно Лисен. И нашата е SKT Вейн. Обаче ние не се опознаваме такова. Пък тя има същия скин, смисъл от едно време. Той е от, мисля, че 2015-та. Мисля, че от 2015-та, да. Дайте да я поздравим. Сякаш нещо лагва, ама както да е. И надявам се тази игра да е бил. Ами, бях казал, че не играя ранкията, ама... Викам, играхме. Много добре ми се получи. Бихме ги, два пъти подред. Не съм качвал клип от отдавна, защото... Или нямам време, или нещо... Не се получава. В един епизод казах, че има изненада. И нямаше я направим, обаче просто мога да откъща, защото сега нямам време. Буквално. Така като... Значи, за някакъв хора, които ни го знаят, той сега и аз сега в момента не го направих. Обаче след малко ще направих. Между другото, за първи път почвам от джабата, в принцип почвам от Bird Jungle. От камъните, обаче сега почвам от тук. Да го пробваме, де. Не за друго. Значи, както виждате, ей това, ей тази ракетичка, това ви дава лайфстил. Обаче, трябва, още в началото трябваше да се пусна шилда. Нищо. И тя ви дава лайфстил и така трябва да се фарми. Изхъбявате го пак. Бум. И е така се хилвате и много полезно си взимате джунглата. Без вълна точно. Бум. Така. Лесно се фарми. Не съм играл Лисин от много давно, обаче преди го мейнвах. Преди беше любимия чемпион. Той все още е, да? Първо Ярик ми беше любимия чемпион, после стана Лисин. И сега в мен... После беше Чогът. В мен той не знам кой е любимия чемпион. Ама не съм играл Лисин от давно, иначе преди обаче много го играх. Много, като ви казвам, много. Даже това. Бях направил клип с него, обаче с това. С програмата не мисля, чуя гласа и се отказва да качвам. В смисъл, качих го и то не мисля, чуя гласа. Опа, той ще му убива. Или пак не. Ма нещо друго му уби. Няма да спорвам за това, ай ще ми хорма. Ти играят Вейн срещу Вейн. Може нас там е Мейнзит. Мейн Вейн, защото тя е седмен. О, аз съм петия ранг Лисин. Сега съм и с една друга иконка, къде ще мога да направя това. И реклама ми го няма на иски титул. Ако сте забелязали в другите клипове. Не забравяйте да пишете, ще го повторя няколко пъти, не забравяйте да пишете на коя игра да почна да снимам. Защото никой не пише. Някой пишат, обаче на хора игри не ми се снима. Иначе благодаря, че аз съм благодарен на хора, с които изобщо пишат много. Обаче аз нали го правя за вас. На вас да ме интересува, затова питам вас. А не, аз го правя за себе си. И сега снимам на която искам. Просто, нали, на вас да ви е интересно. Аз за това вас питам. Пишете всички. И там колкото реши ги се съберат, аз ще реша за коя от тях. На коя от тях да е. Ай да гакна, ай. Значи техните ви взе first blood-а, после нашата взе second blood-а. Не исках да му го взема. Ама те са получиха неща. Така.
То това, между другото, това с ръчичката, аз го научих много късно. Това вече бях 5 ранки и много по-назад към ръчичката, че трябва да изчаквам. Мале! Мале само да дойда... А, така, стой там, стой там. Ти си мислиш, че го убив. Уи! Мъртъв си. Само да не ма видиш. Плашнах, ама се заслужаваш. Waste not a minute. Якото ли си не че е на енерджи? Тя е сега ще гранка на... Ай, на топа и после на бота. А, то май няма нужда. Уоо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 о
работа. Черико, знаешь, идеально. Вы сейчас обратно весь запрыгаете. Така, а между другото и сега може да направя скоро епизод на ранките. Що с мен да имам опа и някак за да мудна за ти. И за ти, и да падна, и да бива. Те, нашите ги взеха, взеха. Браво, браво. Едва, едва ли ще спя да ги взема. Сега треша кухулкни. Е, ти беше никак близо не беше, ама никак близо. Ультимейта на Ли Син е новяк. Тя гирита и че и би много демидж, опа. Ли Син в принцип е файтер. Трябва да се дига, смисъл да би демидж и танк. Той тъвто си една малко. И че го взе. Мен ми е много лесно, само че имам нали не взем килове. Е, сега ще е малко по-ха. Сигурно ще изходи от гъбки, зато и ще мина отка. Аз си знай. Ай бе, бро. Че го стая, разбира се. Ето джингъл айтема на Ли Син е много як, че да, Ларс бе. Там е. Ама нямаш. А! Айде, фри ред бъв. Той е 5 лева, Ли Син, но? Тех е. Не аз съм аз. Че и Вейна ми го дадали. Много обичам да късвам джингла, да им вземам джинглата, да? Да фармам чуж за джунгла. Много ме радва просто. Дай му взема и камъните. А, какво стана? Уф, как изчезна то с малкия камък? Аз трябваше сега да му оставя само малкия, да не мога да се го взема. Аз даже може да го изчакам. Държа да взема реда. И аз да бъдна зера под кола, ако успезеш. Аха, его, его. Се си би той. И ето къде. Знай си. Ай, сектира е, идея. Идея бе, батка. Мизики го беше. Сега зера ще ми дойде от някъде сигурно, но... Е, умрях, няма как да избях. Ох, нищо. Случва. Сефте, ама към бай. Чай сега малко да покампя линия на тъфато, че да му дам малко килове. Ще дава си стълнчето.
А, дай му дам ред, Бубав. Те ще му помогна най-много. А, той е на бота, браво е тъфа. Разбирам, момчето, разбирам. Чезим. Само да не вземи Дриктос. Ред Бубав ми е поважен. Сега не аз вземам, че тъфа тук дойде да го вземам. Ама това е пъшва ми да го... Трябва спаса те реда, аз съм закусал джунгъл. Ей, къв си ти е? Бах ти изруга. Да му имам мисля. Къде ми сбих то се е? Ау, че съм крив. Нищо не. Случва. Чай, варним Дрейка. Най-ново обичам да късвам Дрейки, Варан. Ти също ми е любим за нищо. Който хора обичате. Не познавам че кой да не обича да късва Варан или Дрейк. Само въпросът е да не умреш после, че мага на но е по-хубо да умреш, да го вземеш и да умреш, отколкото те да го вземат, защото после те ще го имат, пък ти тогава няма имаш. А пък те няма да го имат, обаче по-добре няма го има. И по-добре никой да го няма, или ви, или никой. Щом ти няма да имаш, и те няма да имат. По-добре. Така сега. И е ги фърз, първия дрик. Че е да гангна една бота, че не съм гангна. О, тя вайнато е. Тя там. Ай, взяде я. Е, не мога, не мога да летя, не мога да ръча. О, взя, взя го, е, не. Това пък си пуснати. Дио ти ли взява? Айха, е го. Ти е баш за мен. Ям... Опа, не го видях! Сиот? Сиот, малапака? Имам го записал, мамо! То, аз не давах сиота, ама трябваше го дръпне, че го такова. И е, разбирам, трябваше, разбирам. Мамо, мила. Аз мислех, че това, що има такъв хубав стин, ще моя грам, явно ще стъпсам сълген. Ери тази ли боли? Не мога грозно. А, ретарзи. Идвам, ревенче. Добре, бе, той е прост ли, бе? Той или е прост, или е идиот. Залагам на двете. Прост идиот. Бум! Сега ще отида. Ще пръсна сега. Опа. Стига, няма ни пушва. Тя кота да не е твоята, че я пушваш. Аз не мога да се спася вече. Нищо. Какво да направи? А, Killing Spree, аз бях с Killing Spree. Ей, сега дай да направя за насищи. Да съм 7-2-2.
И този, да, и той добър. Ще бъде зет, в мен той я скин на умара, бе. Значи, най-якия скин на зет е SKT зет. От 2015-та като мая. И сега зет, зет! О, трябваше го, не, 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 мале. Тъпа, какво има на гърба това? А, на арбалета и да. Вие ли каква разлика? Каква разлика? Иски ти вен да бест? Знаете ли аз защо имам иски ти лисни? Защото като почна да игра 2015, мисля, че вече да. Щяхме да правим иски ти. Ама щяхме. Как щяхме да правим прожи тип? Как щяхме да правим Legendary тип? Legendary тип мога да го направя, но... Чайте сега малко, трябва малко време. Айде, няма да бягаш. Сбърка. Чи и аз пропуснах, как си не видях. Въобще не съм очаквал, че дена света. Ай, бро. Чай, гъбката, бе! Мисля, че там имаше гъбка, но не съм сигурен. Ей, не дей, бе. Статик, че ще се вземе. Ще се вземе. Знаеш ли, че ще се върне? О, да знаете, ще направя епизод и още друга изена. Добави ли са думбото е, дами и господа, думбото е те! Тук ще го видяха, обаче в момента... Имахме матч днеска и обаче аз съм в отбора, нали, в футбол. И днеска не съм на училище, бехме ги 8 на 0, тежко една годаска. И това, и обаче двете са на таскал, и аз сега пак трябва си да ще се освободили само за 4 часа. За 4 часа. Няма... Има време и аз зато и викам да аз играя на лига специално за вас. Епизода ще го качвам докато съм на училище и като се прибра ще го включа. Ама няма да чакате. То ви не знаете кога ще качвам, няма кога чакате. Моя, кога кажа... За нов епизод мога проверявате кога... Чак понеделника, вторника. Да ви кажа. Защото съпта не дирам, аз изкочих и сега гледам, обаче ама съм на състрания. Стъпих на криво в първото по време, ама играх. Играх, дай ме господи. Аз се чакай, за състрания, какво говоря? Вие не знаете къс. Аз тренирам ориентиране, за повече много хора не го знаят. Това спорт, обаче, тъй знаете, там е бягане и ориентиране с карта, дълга история, сега няма се обяснявам. Няма да им скачам, че ще ме убият. А, вей, не лами, адка, не лами самичка. Ей, не ги, не. Той вече беше много добро. А, не, сега ми зарежда кюб. Ай, сектир, бе, видяхте ли, бе? Видяхте ли, бе? Бокна ме ти, бе? Не, мое мушло, ще спукам, бе. Ще направя 200, бе. А, не, моите тинчо. И вина ни е добре, вина ни е добре, теша ни е добре, що падаме, що той? Взели ме 5-5, какво? Вижте, вина ни е 5-2, а сам 7-3, вистета ни е 2-5-3. Той просто е много, той просто ни взели много добър, не за друго. Ма тъфато добре за... Ии, фако е! Те напъщнаха от всяка, гледайте, сравнявайте. А, добре. Вече, те има 3 коли вече, пъщнаха, че? След точно 3, 2, 1, ебе. Пъщи познаха без да гледам. Сега ще взема Дрейк. Ама то пак тим файл ще стане без мене. Ииии, стига де. Тим файл без мене, не дейте пре. Аз да не съм идиот да скачам. Стига. Бум! Ей! Ти го пропуснах! Мале! Ау, ти го пропуснах, много съм тъп, не беше. Но сафарата да не... Пиши на английска е, дядчо! Ако ти е на английски, аз съм индианец, не знам. Аз не знам английски. Опа!
Опа! Опа, какво правим? Мале, човек, това как ме дразни. На колко става? Стир. А, споделете ми клипа, знаете. За да стане по-интересно. Аз качвам колкото повече гледания и абонати, и харесвания, и гледания събирам, толкова повече клипове ще правя. Тъй че радвайте се. Гледайте, опа, взима дрейк, не мога да го късна, не мога да летя. Дофа. А, добре, не го взимате. О, бъркав съм се начин. Ма ще го взема пък. Щом се не го взимат, значи аз ще го взема. Ти не ли ще я буташе? О, това къв арти моя ръка. Бах тя кя арт. Сега има някаква ръка, дето ме вижда. Излиза и ме оглежда. От земята излиза и ме оглежда. И така да следи постоянно. Бах тя. Само да имаш едно очо, то сигурно той е очо. Не знам какво. Тука я, какво видях аз? Колко криви я видях. И защо, мъжи заобщо, защо там тъп? Защо не мога целя с едно тъпо кил? Аз не се заслужава ранка. Ще сме гавали 7-7 дни, ама не се заслужава ранка. Трябва да мога да го игра. Когато и да е, не пива да има такива простоти. Ще аз кобил, а добре, правилно бил да добре. После ще билдним. Dead Man Planet. После, това за малко Magic Crisis, че Моргената им и тимто им за на АП. И после, какво ще бъдем? Ще решим според ситуацията. Очаквайте още след рекламите. По новите излезени. Да знаете, дами и господа, аз съм голям фен на The Walking Dead, който го гледа, мога ми пише. Значи, новия сезон, за премиерата, извинявайте, премиерата, е в понеделник, тогава се пада 24-ти, да, на 24-ти е, и от 11 часа по Фокс. Ако искате и те, които не са гледали, те не разбират нищо, трябва от начало да почнат много, те да без сериал за мен. Там трябва да го гледате, но от началото аз няма да го обяснявам, че е много дълга работа, ама е много интересно. Препоръчвам го. А, здравей, бе. Е, така най-но обичам да правя. Ба. Да, мерси. И за това ми трябва армор, дами и господа, армор. На всички, които ме гледат. Гледат така са ти дърхни. Армор ми трябва, армор. О, тези раз седна, за които толкова добър. Айде, обря! Взети я. Я му видим стоп. Ай, тя съм по-малка ми рано лето. Добра са, аз толкова пъти го пръснах. Това клип ще стане малко по-дълъг като обикновените. Обикновените. Мой ми пишете изключи ме да снимам ли? Някой ми беше написал да снимам Солов, обаче, когато тръгвам да снимам, обаче нещо става и се повалят. Ще снимам спокойно, ама ми трябва малко време. Иначе пишете с който искате, ако го имам ще снимам. Мога ми кажа, че го направя. С който да снимам ли? Аха, вайнето. Е, сега това път ще оцеля. Мисля си, че съм. Явно защо толкова съм се лъгал. Вайне, аха, аз да не съм слаб. И пак ще пропусна, нали? Ама разбира се. Абе, стига, бе! Ако не е там, ще е там. Опа. Ариде. Опа. И те ми видяха варда. Но, я вайне. О, мале, толкова съм се, тя дори не тръгнала там. Е, много ти е. Ох, ти мина до мене. Тая игра явно ще пада.
много така. Ох, как мина до него! Ай, стига, бе! Видяхте ли го, бе? Как не го няма, бе? Как не оцелих, бе? И че нямам лард веся. Да ти имам гъбките, ти имам. Да ти имам гъбките. Шибаните, факани гъбки. Тя видя сколко ще останете. Ох, майко! Не, бе, нямам кю, бе, нямам кю, бе. Хайде, идват за нас. Браво, ето фара. А така, не. Ей, че ми убивам жени. Стига, бе! Какво е тото нещо, бе? Аз кое босна, тя ще ма босне. Значи, аз ако е лута, тя ще ма бъдни само с магийка. Смятате ли? Моя усмете, къде ли е магийка? Вау. Той лиши на 4800. И какво? Той има старая чита, той ти пересяваме много плопи, нали? Опа. А пак вие, и 6-3. Тази вие не тя добра. Ти кажеш, не е по-добра от нашата, ще кажеш ти. Ей, сега като бил на нас армор, ще видите. Ще видите. Нищо няма ми правиш ти. Да, ще бил на само. Значи, тоя... После ще бил на тоя. Айде да видим после, да видим. Е така на две сутинки ще бе. На малка си сега, нали? Къв сте бе, Вен? Къв сте бе? Спаси Хриден, нали? Къв сте бе? Извинявайте, ама... Понякога те и правя. А, ще взема трети дрейко, е. Колкото повече, толкова повече. Така е кава мечо пух, нали? Опа! Тук ще е. Няма! Аз не видях, бе! Аз като цъкна винея и дума убито. А, ще взема и той за... Меджика се спосле и после ще взема ти. Само да не взимате Дрейка. Не. Моляца. Моляца, късни го... Най-мръза да ми взимат Дрейка. Браво, е. Тъфа. Виждал съм го. Даже я съм го провал. Тъфато, а деце. Много да дам го. Значи, дайте ли какво прави? Който го иска, само пускай се стън картата, стънва го, бум. Мъртъв е. Много лъв е. Ама много. Казвам ви, като ви казвам, много. Ама я петъл си е много такова мощно. И едно време, аз едно време съм играл също, като бях малък, коя година трябва да бъде. 2010-та сега си било. Това, като играх тогава, дигах ADC Team, ADC Team, смисъл на топ го играх, обаче го дигах с айтеми за ADC. Аз ви казвам, по-мощно нещо ми бях да за мен, ако идеш на АП нещо. Че не ми заредиха енерджитото, че по-рано ще я губя, ама енерджито бавно. Обръщаме легио. Какво казвате? Чакай, тъпта, аз нещо си говоря. Не, само с пътуна да ми вземеш ръд бъфа, аз ще ги взема. Опа, къс стана, бе? Искай ти, ама не давам. Айде сега, убиваме минионите. Не биваш, трябваш на задната ми. Адиос от ми. А, браво, ще ми бе. Стюс, мафака.
Бестия! Аз много обичах преди да игра саппорт. Преди то беше като скъхме на ранкета, аз скъх саппорт. Понякога. Не, първо ме имах топ, но на топ на ранкета, после саппорт. И вече нямам мана. А, идеш. Ева, бе. Ретник! Тих помпа! Ретник помпа! Така. Ще ги смачкам веднага. Ще ги смачкам. Направо е така. Опа! Може и на GTA 5 да снима. На парк край, мисля, че няма да няма. Не, всъщност може да стане, може на парк край. Бах ти гъп. Аха, аз да съм слаб. Ау, как ми наеду, чо? Вие видите, ультимейта каса на 16 лева преди с моя билд, колко бързо завиждаш. Стига! А как мина до него? Аде, скочи де! Веза, какво правиш, е? Моля не се, момче, апа. Нищо е, тая тимейта не е важен. А, той би 800 демича, ама не е важен. Еми, лоу, като си идиот. Какво прави аз? Ама, тези имат ваш тяло. Я морч да. Бях на вкусам да ме накарат да хващ. Не думай, бе. Аааа, не ми са пада, бе. Те се зародивете, те са много добри. Лисина не е добра, ама... Вейна добър, добра, Тимото добър. Зена добър, Морганата добра. Ей, тя ще има за сега. Аз малко съм взел с фарма, ама си направим, не съм ми взел два дрейка, взеха, ама нищо. Че те двата, три еднакви, я видим, за коса. Monster Hunters. Е, нашите клиши бият паде. Аз обичам да взема най-много на кирвина, е она дрейка, да... Аде или апе, аде и апе. Infernal дрейк. Оф, не то се е, не е инферно, бе. А, има един... Не. А, всъщност инферно, бе. А, да, инферно, бе. Ох, Елдер Драгон също ми е... А, его, инферно, перфектен. Къде му артед, като и... Ще му избегам от тебе. Именно става, че не иска да го... Това е това си... Не, не. Обзикам как... Хъслаха ли ми го коста на... И е в четвърти ли. И сега, че и аз ема да се ми добавя ляпе... И ляпе, да. А, а.
Той не ми трябва. Те ще взимайте го. Аз съм на емерич. Бум. Бота ме! Види спайте, бота ме. Видите колко... Значи, е толкова скът мъгна, е толкова ми бърза, буквално много ми бърза мишка. Аз така обичам. Така съм свикнал. О, още. Колкото повече, толкова повече. Пак за мен. Бум. Е, това много ма кефи на този айтем, че като удара един път и има един тежък удар. Айде. Ultimate of Mental, нарежда са по... Добре, предзавим в попа. Вижте, не ми казва нищо. Никой не е лежи, не ми хвост. Ай си ти, това е взеш един, все. Взимай. Няма още. Видни ли са? И тя ревена не за сега, си си тя. Тя много добра тази. Ай, бихме. Не. Едно не тях, и жив. И кой ли беше? Този ли ли сам? Оптерят вече на равни. Че дейка след 3 минути са спомнава. Дейкове ги върнем. А между другото, първия ми само барон беше с Лисен, обаче с един друг билд. Който го билдвах преди на секция. Ай си тюрет! Но съм просто! Чай, един пи за Magic Resist. Legendary, опа, ти не гледаме. И сега гледам. Е, ти си бе! Момент! Това беше фейката. Е, фейкър е много. Това беше... Защо ви? Защо? Е, сега ще видите. Да взем. Аз стоя айтем после. Нищо няма ми бити. Е, освен на печем, фейте, ти ще ми бият. Гейтюре, ти ще купо брай. Той това след нищо не му прави на Триша. Гледай, той са е бават ли, бе? Стига, ай не са е бават ли, бе? Гледай, той са е бават ли, бе? Бум! Опа, барън. Темпи трябва да взима. Идвате ли да ми помогнете за барън, да? Ехей, ми го пукаме този барън, да? Айде, гитних ми бирам. И сега с Burn Power да видите какво ще въправим. Както изяде им е мъртъв. Само че върната ви в момента е проблемната. Опа, че духи. What the fuck? What the fuck? Само за спать. А след минута ще вземем още един бъл. Даже мисля, че Infernal Drick. Елдер Драгон. Опа, такъв няма. А, ея Вайнето, бе. Не, бе, спаси ме, бе. Бе, спаси ме. Ти си гост. Хонор Вин. Про Вин. Ще ще ме убия.
Не мисля да губим ворона. Зет умря. Оп. We do what we must. О, как много обещан да гибем средника. Но окей. И сега. Започваме да билдваме танка. Танкайте мите, танкайте. Ой, не. Отиваме за Инфернал Дик. И тази сега много дълга е. По-бързо. Успорвана игра. Ти на мен ли ще късваш я? Въпреки че беше накъсан, ама нищо. Браво бе. Сектира я с тема сестра. Чакай. Нача, и сега ще имаме с... Опа! Много опитош Infernal Drake. Взим Infernal Drake плюс барон, това е равно на... Защо е взе това, бе? Защо е взе това, бе? Нищо че ще взема, ама защо е взе квадрата, бе? Гейди Infernal Drake плюс барон. Той е върна на всеки момент, ще свърши, ама... Ииии, дрейк, не се взява. Бум! Умираш! Взете ва! Взете ва! Иде! Ева ме ден! Ева ме ден! А, стигай, аз как... Ай, пошла мне, че трябва станам, айде бързо. Че много далек станах тук. Ай. Няма, бързо. Тъй сега. Найс! Опа. Иначе най-си, ребят. Бах ти как губиш ти. Пак аз колко съм крив. Сега ще губи, нали? Нека ти! Едвам, но съм на малко. Тя съм хвилен. Да, ти точно като си скъбих, ти тук нямах. Тогава точно ми скочи. Нищо, на танки е лисен. Правим всичко. Бум, взето умря. Нищо не може направиш. А, не умря, бе. И сега, Вейн, въса Вейн. Бум! Айде, гиди. Какво велико обръщане, ами господа. Не, че много нам бяха на... Така ли, ама... Ооо, фатулта! Как да спълна. Това е това, SKT е мощта. Е, сега трябваше да си играя си конкретно на SKT, така ще аз съм бак чекена на SKT. SKT the best, SKT the best. Искайте да бе, за бе. Айде бе! А, той виж какво опис. Сега. Това е код. Нах. Май разгадах кода. Я погледнете ме, по-напоре. Той го написал правилно. После го обърнал по-напоре. Какво може да означава? Н е най. Х е хубав. И какво виж другото? Че го забрави. Н, А, да не, На, А е как, Н, Е най, А, Е. Ако, И, Х, Е хубаво.
Най-хубава. Е, минимален, не съм ли сметен. Айде, време да ги пръсна обаче. Нямам лести и тези, които имам танк обаче. И всеки момент аз ще спава. О, да, чувам се. Сега са така, че ще не взявам бутушки. Виж, тук няма място. И да е много важна, в момента не бъде. С бутушките ги взявам според ситуация. От вече. Не, че преди ги взявам. Я, ли си на кобила? Чай, че аз гледам моя гъс и ми кажа. Той също като мина. Той е само танки, фул танки и нищо не прави. Както винаги. И пак го пръскам. Въпреки че фул танк е един върса мене, би трябва да ме би. После на ко. Нямам нищо, което ще не е, ще я так спи. Ой, аре пак забарвам. Вътре да ми хепите забарвам. Гледайте. Значи 66% от техния демидж те не ме бъдят. Зависи ако няма... Опа! Бум! Не го мати. We have a night... Отново бър. И без мен... Не, искам за пълна бъде. Ще може да изкъбя един от моите. What the fuck? Е, бах, иди ми. А, мислях си, че го гудна. Ей, виж как знам, че си тръгнала там. Ааа! Дами господа, беше точно, вижте, ако скъпи ще следите с тъбъл сатаници и калкулатор, ама... Ще видите, че беше тъбъл напълно точно. Е, стига е, което той нещо. Айде да пъшваме и да бим. Най-яко хубаво. А, не чакай, аз съм бъркал. Най-яко хубаво. Но явно това е... Разбъркано, за да можете да го подредите, за да разбера какво е. Умно. И дам като не справя, това беше мен, ако ти бъде хайсал, харесайте го, ако ще тя гледате още, абонирайте се за мен. И обичам да вижте моите спинове, айде. Всичко най-хубаво.